Здравейте хора! В това видео реших да ви покажа как може да си свалите два различни архиватора WinRAR и 7-Zip. Защо са ви нужни и двата? Ами, например, ако имате свалени на компютъра два различни архива, които са създадени единия чрез WinRAR, другия чрез 7-Zip. Вероятно, може да не можете, т.е. Windows няма вероятно да ви позволи да си разархивирате файловете, защото нямате съответния архиватор. Така. Идваме тук и пишем WinRAR download. Така, идваме в сайта и ако операционната система ви е 64-битова, инсталирате това. Кликам на него. Тук избираме в коя папка да го инсталира. Избираме в моя случай по дефолт тази папка и ОК накрая. И вече е готово. Така. Идваме сега тук, пак в Google и пишем 7-Zip download. Така. И сваляме пак за 64-битова операционна система последната версия на програмата. Избираме също къде да го инсталира. В случая в тази папка. И Install. И после Close. Това е. И като дойдем тук в някоя папка, да кажем, имаме съответно опцията за 7-Zip и няколко опции също имаме и за WinRAR. А пък от тази тук опция Add to архив можем да създадем архив чрез разширение .rar или .zip. Аз използвам винаги .zip, защото според мен е по-добър. Така. Цъкаме, избираме един, да кажем, .zip и даваме OK. Така, и архива се появи. Ето го тук. И ако изтрия, да кажем сега тази папка и дам опцията Extract Files, готово, и тя се появява. Така, значи работи. Това беше за това видео, хора, и ще се чуем в следващото. До скоро!